Уважаеми дами и господа, добре дошли в официалната церемония по първа копка на проекта за рехабилитация на пистата на летище Бургас. Удоволствие да присъстваме на събитие по проекта за първа копка на рехабилитацията на пистата на летище Бургас. Хубаво е да споменем, че това е инвестиция около 100 милиона. Една от големите инвестиции, които са се правили в авиацията в последните много години. Надявам се, след 6 месеца пистата да бъде готова, да я въведем в експлоатацията на срещи и да осигурим много повече полети за Бургас и региона. Дами и господа, аз също искам да благодаря за поканата да съм част от тази важна стъпка в развитието на летище Бургас, защото най-слънчевото летище в България, с най-дългата писта на Балканите, след 6 месеца с най-хубавата писта, съм убеден, че това е голямата крачка към развитието на летище Бургас като целогодишно такова. Ние отлично осъзнаваме необходимостта от реновация на пистата, както и което да доведе до по-безопасни полети и приветстваме този ремонт. А от друга страна, искрено се надяваме това да бъде последния път, когато летището ще бъде затворено за такъв дълъг срок от време. Добър ден и добре дошли. And now I would like to warmly welcome you here on behalf of Krakow AG. I'm very glad to be here for such an event for the second time this year and meet some of you again. These are all very important guests today who are standing behind the vision of this airport to develop this region for the future, to foster growth, to make it available for more passengers all year round for the entire world. Ето, че дойде момента да вдъхнем нов живот на това ключово за нас съотношение и посредством това да осигурим по-безопасни условия за провеждане на полети, както и вярвам да предоставим по-големи възможности за туризма, бизнеса и региона като цяло.